А сега да чуем и нейната история. ¡Asquerosidad! ¡Comieron humanos! Yo no estaba enterada de nada. Коя е тя ли? Сега предстои да разберете. Жената, която видяхте току-що, се казва Габриела Рико Хименес. Тя е мексикански модел, чието кариера и мистериозно изчезване през 2009 година продължават да предизвикват интерес и най-различни спекулации до ден днешен. Тази снимка пред вас се предполага, че е въпросната Габриела. Говоря така, защото нейният дигитален отпечатък е изчезнал изцяло в онлайн пространството. Габриела Рико Хименес е родена на 12 февруари 1986 г. Родена в Мексико Сити, Мексико. Височината ѝ е 175 см, слешников цвят на очите и тъмно кафяв цвят на косата. Професията ѝ е била модел и хуманитарен активист. Габриела започва кариерата си на 15 годишна възраст, когато е открита от скаут на модно събитие в Гуадалахара. Скоро след това се премества в Мексико Сити, където подписва договор с престижна модна агенция. Тя участва в ревюта на известни дизайнери като Оскар де ла Рента, Каролина Ерера и Валентино, както и в кампании на международни модни марки. Габриела също така използва своята платформа, за да повиши осведомеността по социални и политически въпроси, като работи с организации като УНИЦЕФ и Червеният кръст. Изчезването ѝ през 2009 на 3 август е когато тя е заснета пред луксозен хотел в Монтерей, Мексико, в състояние на емоционален срив. Тя прави шокиращи обвинения срещу влиятелни личности, включително твърдения за канибализъм и участие в тайни общества. След инцидента е арестувана и отведена от полицията, но от тогава няма потвърдена информация за нейното местонахождение. След изчезването ѝ се появяват множество теории, включително възможността да е била настанена в психиатрична клиника или да е станала жертва на престъпление. Някои свидетели твърдят, че са видели след ареста ѝ, но тези твърдения така и не са били потвърдени. Към днешна дата няма официална информация за местонахождението или състоянието на Габриела Рико Хименес. Случаят става неразрешен, а семейството и приятелите ѝ продължават да търсят отговори. Малко се знае за семейството ѝ или ранното ѝ детство. Според някои неофициални източници произхожда от заможно или влиятелно семейство, но това не е потвърдено. Началото на кариерата ѝ като модел започва между 1999 и 2000. На около 13-14 годишна възраст тя започва да се появява на местни модни събития. На 15 годишна възраст е забелязана от моден скаут и подписва договор с агенция в Мексико Сити. Премества се в столицата, за да развива кариерата си. От 2001 до 2007 година има възход в модната индустрия. Работи с престижни агенции като Elite Model Management, участва в ревюта на дизайнери като Каролина Ерера, Оскар де ла Рента и Валентино. Снима фотосесии за списания и кампании на луксозни марки. Влиза в модния елит в Латинска Америка. Но тогава се появяват слухове, че е започнал да се отдалечава от света на модата и да разследва корупция от сатанисти секти и елитни групировки. На 3 август 2009 година Габриела се появява пред луксозния хотел Fiesta Inn в Монтерей, Мексико, в състояние на силен емоционален срив. Облечена в разкъсана тениска с надпис Ям Ям, тя започва да вика и да обвинява влиятелни личности в ужасяващи престъпления. По време на своето изказване Габриела прави следните твърдения. Обвинява членове на кралски семейства, Дисни и едни от най-богатите мъже в Мексико в участие в канибализъм и други престъпления. Споменава, че е била държана против волята си и че иска свободата си. Обвинява полицията в съучастие, твърди, че е била отведена в болница, където не са й помогнали. Споменава името на Хуан Камило Мауриньо. Това е мексикански политик, който е загинал в самолетна катастрофа през 2008 година и обвинява
присъстващ полицай в неговото убийство. След изказванията си, Габриела е арестувана от полицията и отведена. От тогава няма никаква информация за нейното местонахождение. Според източници тя била настанена в психиатрична клиника в квартал Буенос Айрес в Монтерей, но това никак не е потвърдено. Други теории предполагат, че била отведена в Аржентина или САЩ, но тези твърдения остават така и непотвърдени. Случаят на Габриела предизвиква множество теории, включително че е станала жертва на мощни елити, които са искали да я накарат да замълчи завинаги, че страда от психично заболяване и е била настанена в психиатрична клиника. Трети пък казват, че цялата история е част от по-голяма конспирация, свързана с тайни общества и окултни практики. Както видяхме на видеото, тя е била заснета пред въпросният хотел с раздърпани дрехи, повредени обувки и наранени колене. Нейните твърдения, според записа, са, че висши хора от елита участват в канибализъм и сексуални ритуали. Споменава власт, пари, смърт, кръв, като част от практики, в които твърди, че е била принудена да участва или да бъде свидетел. Казва, че е виждала деца и жени да бъдат убивани и използвани, дори изяждане. Тя също казва следното. Хората от Дисни и европейски кралски фамилии са посочени като част от тези ритуали, без да назовава конкретни имена. Твърди, че бившият вътрешен министър Хуан Камило Мауриньо е бил убит от мексиканската полиция, загина в катастрофата през 2008 година. Нарича конкретен полицай, който я задържа, убиец и твърди, че той е свързан с убийствата на журналисти. Последното заснето видео показва как тя крещи, докато я бутат насила в полицейската кола. Според някои очевидци, тя не била отведена в затвор, а директно в психиатрично заведение. Полицията не публикува никакви официални обвинения или медицински доклади. След изчезването й и ареста няма нито една потвърдена публична поява на Габриела. Няма нито следа от съдебни документи, болнични записи, потвърдена смърт. Няколко години по-късно в YouTube се появяват анализи на езика на тялото й и символиката на думите й, както се правят паралели с други разобличители като whistleblowers. Габриела става икона в онлайн конспиративните среди. Нейният случай често се цитира до тези на Мелиса Кати Мюнир, Канада, Бритни Спирс във връзка с съмнителното попечителство, Моника Петърсън изследвала трафика в Хаити. Мексиканските власти никога не са издавали публично становище относно случая. Липсва полицейски доклад в публичен достъп. Медийните издания в страната премълчават историята. Тя се разпространява най-вече чрез независими блогове и видеа. Габриела Рико Хименес твърди, че е модел, а в публичните архиви няма нито едно портфолио, нито модни кампании, нито официални снимки от кастинги или агенции. При изчезването й през 2009 година не е разпространена официална снимка за издирване, което е стандартна практика дори при обикновените случаи. Всички кадри, които съществуват, са снимки от видеото, а не предходни фотографии, типични за публична личност. Възможните обяснения може да са следните. Не е била официално признат модел, може да е работила неформално, без агенция или официален профил само за частни проекти. Другия вариант е името й да не е истинско. Има теории, че Габриела Рико Хименес е псевдоним или съставено име за защита на самоличност. Друга възможност твърди, че нейните твърдения са били реални, възможно е някой да е заличил цифровият й отпечатък, нещо, което се случва с други разобличители. Случаят е бил газлайтван, в кавички, от началото. Възможно е това да е била целенасочена акция за дискредитиране, например, жена с психични проблеми, представена с фалшива идентичност, за да може обществеността да не задава много въпроси. В края на видеото ще ви кача единственият материал, който е заснет, когато тя е истерична пред въпросният луксозен хотел. Превод на изказванията на Габриела Рико пред въпросния хотел са следните. Исках свободата си, Монтерей ме освободи, но ми костваше много усилия. Бях в Мексико Сити. Година и 4 месеца, всичко започна в средата на 2001 година. Едва си спомням, те бяха млади и влиятелни и те ги убиха. Ходиха от врата на врата, това, което исках, беше свободата ми. Искам свободата си. Карлос Слим знаеше за това. Искам свободата си, боли ми душата, че го отнеха. Полицията пристига и започва да се приближава към Габриела в този момент.
Оставете ме на мира! Вече ме отведоха в полицейски участък и там ми казаха, че не знаят нищо. В този момент Габриела сочи с пръст полицай и казва: Ти беше там, отнеми го, ти уби Мауриньо. Казаха ми кого са убили? Кралицата на Англия? Кралицата на Германия? Убиха ли принцесите и Мики Маус? Това беше и той, казва Габриела, сочейки въпросният полицай. Какво? Нищо няма да дойде тук. Хората, откъдето идваш, са луди. Те убиха много хора. Смърт за този вид хора. Махай се, казва тя на полицая. Те ядоха хора. Отвратително е. Те ги ядяха. Не знаех нищо. За убийствата знаех, да, но те ядяха хора. Хора! Миришат на човешка плът. Жена полицай в този момент се приближава към Габриела. Няма да ме отведеш, докато това не се изясни. Вече ме отведех там. Пусни ме. Жената полицай хваща борещата се Габриела и отвежда до бронираното превозно средство. Разказвач казва следното. Това е тъжната реалност на младата Габриела Рико Хименес, която, както видяхте преди малко, се опита да нападне полицая, който успя да я задържи. Това, скъпи приятели, е всичката информация, която успя да намеря за въпросната Габриела. И сега следва да ви кача 57 секундно видео. Искам само да ви кажа, че то е в изключително лошо качество, но мисля, че ще е достатъчно да разберете какво съм имал предвид под разказите си в началото. This video has been going viral all over the internet, and this is what we know about it. On August 3rd, 2009, in Mexico, the news broadcast features a young model named Gabriela Rico Jimenez. She claimed that she was invited to an Illuminati party while screaming in front of a luxury hotel. She repeatedly pleads for her freedom, and she claims that she was held against her will. From the captions, you can see that she made some wild accusations at very big names. Viewers of this video made wild claims of MK Ultra, although none of these conspiracies have been proven to be true. Gabriela went missing after what appears to be her arrest in this video, and she still has never been found.